училище. И сега ще дойде учителката и ще ме учи. След като сме чистили, такова нещо нямаше. Ами, може ли вятър да е? Тетрадка. Какво пише? Най-добрата работа. Най-добрата и цялата азбука. Аз съм всички. На повечето свалихме дограмата и ни ги остъклиха на място, обаче на места имаше и здрави стъкла и изчупени и вече на тях им взехме мерки и сега добре, че са тук момчетата да слагат. Не, аз мисля, че това е друг размер, чакай. Чакай се. 33. На 45,5. Това е. Готово. Това е готово. Ние всъщност искахме с доброволен труд да помогнем за остъкляване на вече наличната дограма и това, което може да се поправи по нея, нали, което ще бъде надежно, а това, което не може да се подмени с същия вид дограма. Идеята ни да се запази е, защото сградата е архитектурен паметник и всяко нещо, което се сменя с ново, естествено сваля архитектурната стойност. Поставен въпроса така, дали трябва да запазим училището в Свежен, естествено, че трябва да го запазим. Но ние собствени средства нямаме. Имаме капиталова субсидия от държавата, която получаваме всяка година, която трябва да я разпределим в 16 населени места. И в общи линии това нещо с наши усилия няма как да се случи. Инициативата трябва да произлиза от местната общност. Но нещата са изключително сложни. Аз не искам да се оправдавам, но държавата е сложила ръка върху много от нещата и в същото време ние по закон сме отговорни. Не сме се отказали. Аз съм обещал и пред хората в Свежен, че това нещо, което искат те, рано или късно ще се случи. Но според мен ще бъде по-скоро късно. Няма да е рано. Тук си има оградка. Ще я махнем като порасне. Това е нещо дъпче. Да може училището да успее. Тоест, както сме спасили дъпчето, така да спасим училището. Няма гаранция, след като стане частно, дали ще има достъп до тази сграда, дали ще има достъп до поляната на лагера, дали ще се изпълнят тия неща, които уж са заложени в плана, или ще си се загради цялото нещо, както си е с мостчето, рекичката, лагера и ще стане един частен хотел. И там, дето беше лагера, селото празнува, и деца играят лятно време, игрищи, или там ритат топка. Айде сега, пащай, ама не на един път. Нали ти показах как. Тая купчинка се трябва да сега малко да разпръсне. Другаде си по. Тук. По цялата пътечка ще сложиш ли? Много семенца, на много места да има. Да? Ще поникне много хубава трева. Нали? Това е много красиво. Да.
Темата, която избрахме, беше образованието и придвижване от тъмнина към светлина. Оказа се, че България е на едно от първите места по обезлюдяване и ние просто в началото търсихме наистина архитектурния образ на това нещо и този архитектурен образ ние го намерихме в фотографиите на Александър. На картата зад мен можете да видите всички училища, които е заснел фотографа, а в нашите проучвания всъщност се оказа, че са над 1400. Това е Ема. Дойдохме да видим изложбата на Тати, защото бяхме в Венеция и сега трябва да видим какво е донесено и в София. Хайде да сходи се с Тати. Няма глобално решение за тези проблеми и всеки един от конкретен случай трябва да бъде изследван и да бъде намерено решение специфично за региона, в който се намира. И наистина трябва изключително много работа, трябва да има държавна политика, стратегия, хора, които специално с това да се занимават. Идеята е, че липсата на активност не е извинение или не освобождава от отговорност отговорните институции. Докато съм на училище, аз съм в Карлово. И иначе четвъртък, петък, вече и мама и Вишко идват в Карлово и петък направо отиваме тук вкъщи. За децата и за всяка местна общност, имам предвид във всяко едно село, е много по-добре да има училище. И децата да не се налага да пътуват. Много по-добре. Особено за малките деца това е изключително важно. Само, че има закон, има нормативна уредба, която казва кога може и кога не може да съществува едно училище. Не може, ако имате в цялото населено място примерно 7 деца, и вие да смятате, че може да направите училище, при положение, че тези 7 деца са различни възрастови групи. Но съвсем реалистично е тази сграда да се превърне в един културно-образователен център. Заслужава се да запазим това гнездо на българщина за едните поколения. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, cuatro, Siete? siete, ocho. Кой иска да гледа Сантьяго? Ай, Сантьяго. Какво е това? Там обяснява за спасяване. За спасяване, it's about rescue. Може ли Сантьяго да спаси нашето училище тук? Ама, той е само в детското. Ти искате да гледа Сантьяго. Само ако може да спаси училището. Не може. А кой може? Само ние. За моя проект, за магистърската ми работа в университета, реших да направя едно проучване за строителните техники в България и намерихме селото за много инспириращо и интересно, не само заради красивите сгради и начина на строителство, а заради случая на училището също. Аз мисля, че сградата е в достатъчно добро състояние, за да си запази носещата структура и да се реставрира.
Говорих с много хора, стигнахме до различни идеи, интервюирахме се както на място, така и онлайн. Планувана е галерия-музей на приземния етаж, която всъщност си пожелаха хората от селото. Освен това, на горните етажи има предвидени класни стаи, които да позволяват на различни големини групи да си събират, дали ще са деца или по-възрастни, и различни лектори да дойдат и да покажат това, което те могат, да им представят едни различни идеи, които не се научават в училище. От тук нататък ни предстои този проект да бъде съгласуван с паметници на културата, да се търсят съмишленици, специалисти, архитекти, строителни инженери, които също да дадат мнение, с което да търсим начин да мотивираме собственикът да се задейства процедура да се спаси тази училищна сграда. Виждаме част от архитектурно-историческия резерват Свежен. Какво остава от него? Така се грижим за наследството ни. България няма нужда от паметници. Няма нужда от история. Днес ще ви представя резултатите от проведената териториална програма през 2022 година на института. От 30 години не е провеждан мониторинг на цели територии и затова решихме да направим такъв в 5 населени места. Констатациите за село Свежен не са добри. Като резултат, 50% от обектите, които притежават статут, са в аварийно или лошо техническо състояние, 10% са необратимо унищожени и само 15% са с запазена автентичност. И това, което ние можем да направим, е даване на предписания какво може да се случи с сградата от гледна точка на нейното съхранение в цялост. Папката, която нося, е част от Националния документален архив към нашия институт. В него се съдържат досиета за обектите, като съм донесла папката, в която се намира училището. Добре. Какви законови ограничения има при ползването или при правенето на реконструкции на такъв тип сгради? В селото обектите нямат режими на опазване. В режима за опазване за всяка единична сграда се посочва какво може да бъде направено и какво не може. Когато липсват такива, се придържаме към автентичния облик. Съответно, при желание за подмяна на дограмата трябва да бъде същата по модел, каквато е към момента. След издаването на предписания и режими, вече отговорността е в общината и собствениците и да се търсят някакви варианти за финансиране. Ако можем да се сработим и да сме си взаимно полезни, това би било в полза за цялото село. Защото училището е много повече от само една сграда. Има много потенциал за цялото село. За да бъде селото не просто туристическа атракция, ами да допринася по някакъв начин за живота там и за по-дългото пребиваване, не само на туристи. Хората правят нещото. Да, айде. 3, 2, 1. Нищо не става. Да, чува се морето. Да. Какви уши ми пораснаха. Това място е за рисуване и за показване на рисунките. Да правим нови неща и все по-интересни, да оцветяваме картонки, да правим картини и така, за това цялата стая е станала от нашите цели и изобретения. Открихме село Мърченик и решихме, че искаме да проведем няколко младежки лагера. За съжаление не успяхме да постигнем споразумение и партньорство с една от местните общини, но пък успяхме да открием собственика на училището село Мърченик, с
скоро след първия контакт предложи, аз искам да установим трайно и дългосрочно партньорство. Реалистично между 2 и 5 години се надявам, че в училище село Мраченик част от голямата сграда ще може да бъде използвана за международен доброволчески образователен център. И нека ви покажа как самите участници работят заедно. Основни теми са критическо мислене, предприемчивост, креативност, така наречените меки умения, как да се сработват помежду си, лидерство, общност. Март 2021 се разбра, че училището се подготвя за продажба. Да. Което значи 2 години и... 2 години са минали, вече има сдружение. Има сдружение, събират се хора и има желание да се направи... А има ли график? Защото желание без график и срокове... Няма съвсем фиксиран. Трябва ни график и ни трябват хора, които искат да поемат отговорност. Ама то няма как да стане, иначе аз не съм си зарязал. Аз съм работил на 3 места, докато Смокиня стигне до някъде. Защото имот може да се даде безвъзмездно, възмездно, под условие на концесия, с договор за сътрудничество. Общината предоставя имота, гражданската организация се наема да набере архитекти, финансиране, доброволчески труд, примерно. Това е много. Започнала тук да се кърчи. Даже им пукнатина. Но отгоре покрива не е много мръдна. Чудя се доколко е по-зле положението, отколкото преди 3 години. Но не изглежда много по-сериозно. Хвърля точки това нещо. И те се отразяват от стените, където стигнат, и ги връща обратно и ги приема. И по този начин прави един облак от точки в пространството, който образува цялата сграда. И всъщност, в зависимост от това колко е детайлно, вече хващаме стени, ъгли. Това всичкото е обем, което се е получило. С стаите, с стените, ето. Просто всичко, което е вътре, го има. Ето ги, чиновете тук. Прозорците с дограмата. Следващите стъпки, значи с това, което заснехме днес, ще направим един отдел на сградата и на покрива най-вече, с цялата конструкция. Ще опишем в какво състояние, ще направим една количествена сметка колко и какви елементи трябва да се подменят и ще подготвим да я входираме в Нинкана, в Министерството на културата за одобрение, за да може после да почнете да търсите начин за изпълнение. Ако проектът бъде одобрен, вече може да се кандидатства за финансиране по много програми. Просто тя трябва да заживее сградата, за да може да се поддържа. И да има средства да се поддържа, да изкарва пари за това. Ако можем да направим нещо, което да е свързано с млади хора, с обучение, с образование, с култура, би донесло много повече позитиви на селото и би могло да се доразрасне, да се облагороди двора, лагера.
Thank you.